Необичайната доза кос, вокала ми се лепи, дай гепи, щото Шано Крю пак подсети, с римите винаги взети за най-различните сюжети. Пред нас няма парапети, няма граници и норми, изкривеният ни арт прави манякъв зомби, хард рап обилно подплатен с бънтове в опушената зона. Печелим всички рундове и много път го казах, че правиме си рапа и не искаме пара, но ако падне ще бъде добре дошла. Не искаме монопол, искаме да има рап и културата да е вечно жива във всеки наш град, във всеки наш град. Защото рапът трябва да чупи и да руши, защото това е музика за хора с или без пари. А те, слушателю, поздравявам те с нашите такове. Оставям те да чуя следващите залпове. Следващите залпове. Бита се врязвам, как се прави показвам, който не може набързо го отказвам. Преди рек не с хека, същия дел се смазвам. От сутрин напушени му три стила, на които рути не надути. Знаеш, че сме не чурал, не веднъж си ни чувал или виждал. Всеки рапира и пише, не е някакво случайно клише, ами ежедневието. Как ти променя поведението, отражението на откровението на всеки тип. Учано гутницата, стила от улицата, директно столицата, музиката за хорицата. Преживели патили фенове, чието глави са се клатили на такива ритми, предизвикващи аритми. Ха! МС-та необоздани, столични врани от обществени и неотлични драми. Се възмущаваме с думите, както даряваме, така и не прощаваме. А за прощаване от гореща стомара сковаваме това хард рап и трещяваме. Защото аз и моите хора сме strictly on point. Дали ще върна следващия joint? Еми да, дай-ка чака и не хуй в кръга. Здраво мачка, ще така си баси. Положението взима, че се подкласи. Еба си, теореми написани, мятаме в кошчето. Всички рапъри вмирисани, изпети песни, вземи лириките пресни. Десни прави в лицето ти като крушета от каската, заедно с още две братлета. Гласът на софийските улици взривява ушните канали, точно както подобава. Цигарата фана и взе, че изгоря, а скопле вади следващата скрита в ръкава. Yeah.